Shadow Helix и пичове, най-накрая този факъм бутон за 100 000 абоната пристигна и сега заедно с моето шматенце ще го отворим. Така, а така държа. Взех си я за стойка, не за друго. Много мило. Така, къде да започна? Понеже не намерих никъде ножица, взех този пергел. Топа тук има желязо. What the fuck? Добре, да видим. Аз съм професионален крадец, така че това няма да ми пречи да го отворя. Ще се видим. Тихо са. Не ми издавай тайната. Никога не лъжа. Кама. Хайде да вкарим малко си. Друго да не вкарам? Няма къде. Това нещо... С... Какво е? Запечатвано бе. Те хората желязо нема, те тука са сложили това. Отмет ли е? Аз ще го запазя, бе. Така. Е да го махна, мале. Бас това като белезници, бе. Айде, готово. Тадам, тадам. Не, те грам не са го скъсали, докато са го запечатвали. Така. Наобратно е. Усещаш ли? Така. YouTube! Така. Първо, моля се да не е изчупено. Второ, моля се да е написано правилно името. Дано. И дано. Трето, го има изобщо. Нещо тежи вътре, пък да видим. Е, fuck you. Така. Направил съм нещо много малко. Вече съм събрал 100 000 човека. Дъра, дъра, дъра. Подписал го е Сюзан Лош... Какво? Не знам. Лучички. Лучички, да. Листчето ми от YouTube. Това е второто в живота, което получавам от тях. Първото не беше поради много добра причина, така че по-добре да не получават и вие като мен. И сега отдолу. Великият момент, чайца. Дръжай така. Ай, искам я с документия. Ще го видиш, ден, чакай. Ето. Написали са го правилно. О, изглежда много яко чайте сега да го извадим. Нашето бутонче. Holy fuck, да. Живо е, здраво е. Даже отзад има да се закачи на стената. Не са объркали абсолютно нито една главна буква. Хиксовете са си на място. Ева. А, имаше прашинка, помислих, че са го надрали. Мале само някой да го надере. Ужас! Това нещо сега ще си го сложа някъде и ще седи до края на живота ми с мен. И ти заедно с мен. Така. Ами, пичове, това е моето бутонче. Понеже скоро направих и на другия канал 100 000 абоната, ще получа второ такова, така че... Не, не се чуват някакви чукови глупости. Така че... Възможно най-скоро ще направя и още един анбоксинг на същото бутончето, даже ще бъде май абсолютно също, не знам, чудя се, понеже те ми дават избор да си напиша каквото искам на него и не знам дали да не си напиша просто моето име. Да. И... Добре. Така че ще видим, но както знаете, те го пращат чак от Америка и се бави от 6 до 12 седмици. Пък и проблемите на митницата, докато си го вземете и видяхте, аз направих 100 000 абоната, аз не знам кога, но преди 2-3 месеца и чак сега го получавам, така че не очаквайте да бъде много скоро, но искам да ви кажа друго за другия канал, понеже не съм направил си още този специален клип за 100 000 абоната, възможно най-скоро ще го направя, ще направя раздаване, но понеже нямам никакво време, виждате, че не качам на GTA някой път, качвам по един клип на ден и да, просто не е никак лесно, тъпичове. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса, лайкът камо да го харесате, да оставяйте при коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всички ми социални мрежи може да намерите до описанието, освен това и нейните ще намерите до описанието. Това беше всичко от нас, бай-бай!